Може да пререже верига за 3 секунди, да завари катинър за 5 секунди и да премахне ръжда от цяла метална порта за 1 минута. Да, това е простият инструмент за лазерно заваряване, който предизвика сензация на изложението за камиони в Берлин. Неговата ефективност проистича не от обикновена топлина, а от силно концентрирана микроенергийна струя, която изпарява разтопен метал на молекулярно ниво. Това му позволява да реже метал 10 пъти по-бързо от традиционните машини за рязане, с гладки и прецизни разрези. При заваряване, той незабавно нагрява метала до идеалната точка на топене, образувайки молекулярно плътна връзка, която е 3 пъти по-здрава от традиционното заваряване. Интелигентната система за лазерно управление предварително задава оптималните параметри за рязане и заваряване, елиминирайки необходимостта от каквито и да било настройки. Просто свържете, насочете и натиснете, той прави останалото. Освен това е невероятно енергийно ефективен. Обширни тестове показват, че заваряването на пълен комплект защитна мрежа консумира по-малко от 1 кВт електроенергия. Ние сме ангажирани да донесем тази мощна мощност и удобство във всяко домакинство.